Добре дошли в Златоград, където ви очаква едно незабравимо преживяване. Това е градът на Дельо Хайдутин. Автентичната златоградска народна песен за войводата полетява в космоса с Voyager през 1900. Градът ревностно пази и съхранява миналото си. Над 100 са къщите, обявени за архитектурни паметници. На практика се превърна в най-големия, компактен, възстановен архитектурен резерват в Родопите със създаването на етнографския ареален комплекс през месец май 2000. В последните 7-8 години, след голямата реклама, която му се направи и след важните реконструкции, реставрации на старинни къщи, които бяха извършени. Сега тук работят десетки дюкяни и мога да кажа смело, че това място е доста по-интересно от Етъра край Габрово. Историята му обаче започва много преди 19 век, от когато датират възрожденските къщи. Още в дълбока древност, във времената на траките, край Златоград, се намират едни от най-големите светилища в източните и средните Родопи. Да тръгнем в ареалния комплекс, както се нарича той днеска, където са запазени или по-скоро са възстановени действащите дюкяни, така както са били преди 200 години. Не случайно, аз много пъти съм казал, че в Златоград човек може да направи пътешествие с 200 години назад във времето. Преди всичко вдясно от кафенето ние ще излезем на Можара и на Сарача, две работилници, които са една от друга, което може да видим как са се правили железни произведения още преди 200 години. Вляво е Гранчара, където пък ще видим как се правили съдовете тогава и продължаваме през Дърводелеца, през Разбаря, през Златаря и така нататък и така нататък. Няма да ви разказвам за всичко, защото всичко това вие ще видите. Тук обаче искам да ви кажа нещо, което е много интересно. Във всяка една от тези работелници, освен да се види как се изработват нещата днес, може да видим цялата история на съответния занаят. Примерно, как златарството е започнало още от древните рудници на Перперикон, как е преминало с находки оригинални в тези малки музейни сбирки през античността и през средновековието, за да достигне до днеска. Същото нещо може да видим и в гранчарниците и в много други от тези работилници. Тоест, пред нас е една пълна история не само на миналото на Златоград от 19 век, но и на по-старата му история, започнала хилядолетия назад.
Много са музеите в града, разказващи за историята му. В центъра на етнографския реален комплекс се намира етнографския музей. Тук са експонирани археологическите находки от 4 исторически епохи – времето на траките от второто хилядолетие преди Христа, от римското владичество, от ранна Византия и от българската държава от 681 година до 1396. В музея са показани предмети от поминъка на българите, земеделието и скотовъдството, уреди и съдове, предмети на бита, носии. Тук единствено в България може да се види редкия музеен експонат – отвесен стан, най-стария като тип в историята на тъкачеството. Почти в началото на комплекса се вижда музейната сбирка на пощенското дело, единствената в страната извън София. Уникална по своя характер е и още една музейна сбирка на просветното дело Средните Родопи, която е втората след музея в Априлската гимназия. В тази сграда златограчани пазят историята на възрожденското образование, която заедно с църквата Свети Георги Победоносец са били крепители на духа в тежките години на робство. Златограчани са съхранили и своето килийно училище. А наскоро до него бе създадена и още една музейна експозиция «Свещоливница», свързана с историята на свещолеенето от Родопите до Бяло море. Така най-стария храм на Златоград, църквата Успение на Пресвета Богородица, построена според легендата само за 40 дни през 1834 година, са съхранени 2 огнища на светлината, на познанието и богопочитанието. В района на града има още няколко параклиса, които са предпочитано място за разходка. Параклисът Свети Атанас, който е уникално умалено копие на Патриаршеската катедрала Александър Невски, се издига непосредствено над града, романтично закътан в Борова гора, но извисяващ се столетия, за да напомня легендата за пазителя на града Свети Атанасий. За същият светец в близкото китно село Старцево е издигнат нов храм. В близост до селото се намира и манастирската крепост Света Неделя, където поляната с вековните букови и дъбови дървета, заедно с параклиса, са превърнати днес в вилна зона на златограчани. От върха се разкрива великолепна гледка на море от планински хълмове, на български и гръцки върхове. И си удовлетворен, дори да не успееш да видиш Бяло море, както твърдят местните хора тук. В обратна посока на върха, като преминеш през цялото село, в местността Белите камъни, те очаква друга изненада. Тук е разположено най-голямото светилище, посветено на Бога Слънце. За древното начало и историческия развой на района на Златоград свидетелстват многобройните археологически обекти, езически светилища, акрополи, шарапании, гробници на стари траки. Едно от тези места, обгърнато от романтичната омая на фолклорните предания, митове и легенди, е скалния култов комплекс. Намираш се на около 10 км по пътя за Кърджали.
Местността изобилства още от природни феномени, скални образования, наподобяващи различни животни и много изветрени гъби.